Днес ще сменим и чистим въздушни филтри. Останете с мен да видите как го правя. На масата имаме представители на 3 различни филтърни групи. Стандартен хартиен за Hyundai i10, спортен памучен K&N филтър за, моля не се смейте, Ford Galaxy и третия филтър е от гъбена пяна за мотоциклет Honda Shadow 86 година. И трите филтъра в момента са на около 8000 км. Това е пробега, за който ги сменям. Може да видите, доста са мръсни. За превозни средства с неголям пробег и сравнително евтини консумативи, най-удачно е да се ползва стандартния хартиен филтър. Там смяната е лесна. Просто вадите единия и слагате другия. Вижте колко по-бял е. Не така стоят нещата с дизеловия Ford Galaxy. Филтъра му е много по-скъп, а колата изминава повече километри годишно. Именно затова реших да мина на такъв вариант с K&N миещ се филтър. Това ще бъде четвъртото му чистене и дори да добавим цената за комплекта за почистване, вече съм на плюс. А какво имаме в комплекта? Препарат за обезмасляване, масло и разбира се инструкции, които трябва да прочетем и следваме точно. Го обърна това към вас. Така. А третия филтър на масата изглежда доста чист. Той е Уни, също американски спортен филтър, но при него въздуха влиза отвътре навън и затова цялата мръсотия е тук и не я виждате. За жалост, неговите консумативи са различни от тези на K&N и честно да ви кажа, много не ги харесвам, но нямах друг избор за Хондата. Тук също имаме един почистващ препарат и масло. А това масло е доста по-лепкаво и доста по-неприятно след това за миене, отколкото на K&N. Не го харесвам, но нямам друг избор. Да се залаваме за работа. Разбира се, по ред на номерата. Но това няма какво да го мисля, просто се отпущават 2 щипки и сме готови. Отиваме да мием K&N филтъра. Елате с мен при чешмата. Преди да започнем същинското чистене на филтъра, трябва да отстраним едрите боклуци. Аз използвам или четка, или в случая тази пръчица. Има мухички, има листенца, всякакви боклуци, камъчета. С клечката е по-удобно отколкото с четка, защото мога да бръкна надълбоко. А след това изхвърлям, докато четката трябва да я чистя. Има боклуци. Така, горе-долу сме готови. Време е за обезмасляване. Аз започвам от тази лента и го пръскам поетапно. А помпичката на това шишенце е ужасна. Сега ще чуете. И запъва. Не го харесвам. Мъка си е. Айде бе! Ужасно е. Но наближаваме първата обиколка. Айде, готово. Сега трябва да поседи малко. Минаха около 5 минути, обезмаслителя би трябвало вече да е подействал. Сега измиваме. Значи водата се пуска отвътре навън, обратно на въздушната струя. Това е важно при миенето на такъв филтър. Значи излизат боклуците. Друга тактика на измиване, която препоръчват от K&N да се ползва, е да напълните един съд, в случая дъното на мивката, и с леки потупвания по този начин да изкарате боклуците.
Водата стана порядъчно мръсна. Хубаво е да я сменим от време на време. Ще сложа още веднъж обезмаслител, но този път ще използвам стандартно меглио. Често казано, харесвам го доста повече. А и върши по-добра работа от накаянен обезмаслителя. Вижте колко по-добре работи помпичката му. Така мога да го напръскам обилно, откъдето идват и по-добрите резултати. А ако си мислите, че този спортен филтър ще даде много коне на вашата кола, жестоко се лъжете. Може би за някой спортен автомобил има значение, но на стандартните коли без никакви модификации нищо няма да усетите. Както ви казах, взел съм го само и единствено от икономически съображения. Да не купувам нов филтър всяка година, че и по-често. Сложих доста. Пресна малко от вътрешната страна. Сигурен съм, че по този начин ще е възможно най-добре обезмаслен и почистен. Айде да се накисне хубаво, още 5-6 минути. Би трябвало вече да сме готови. Измиване. Оха, колко по-черна вода тече сега. Казах ви, меглиото върши по-добра работа. И отново да потупкаме. Трето и последно напръскване. 3 за щастие, нали така казват децата. Айде. 5 минутки чакане. И последното измиване. Да, не е чак толкова черна като предния път. Това е хубаво. Тива да съхне. Само да се отседи малко. За изсушаването K&N препоръчва то да става по естествен начин. Да не се ползват сушуари, компресори с гъстен въздух или други подобни. Слагам го на терасата и чакам слънцето. А докато чакаме, ще почистим и филтъра на мотора. За да нанеса по-добре обезмаслителя, ще го сипя в това шишенце. Искам да използвам хубавата помпичка на меглио препарата. Ще взема и още една предпазна мярка. Както ви казах, това масло доста лепне, затова трябва да се работи с ръкавици. За жалост аз нямам такива и използвам подръчни материали. Този найлонов плик и ластиче. Действаме. Оставяме го да накисне. Вече би трябвало добре да се е накиснал. Сега поливаме обратно на въздушната струя. Както ви казах, при този филтър тя е отвътре навън. Затова аз поливам отвън навътре. Сякаш сме готови. Да се отседи малко. Отива да съхне при другия по естествен начин. Филтъра изсъхна и е време да го умаслим. А това е една от най-честите грешки при чистенето на такъв филтър. Значи, пръска се от 10-15 см, лекичко, колкото стане червено. Не трябва да се прекалява, защото повечето съвременни автомобили имат дебитомер след филтъра и маслото може да бъде повлечено лесно от въздушната струя, особено при турбо автомобилите, и дебитомера по този начин си отива. В зависимост от марката и модела струва между 200 и 500 лева. Поради това внимавайте да не преомаслите филтъра. След първото напръскване се изчакват 5-10 минути да поеме хубаво
и след това се пръскат само единствено белите места. Минаха вече 5 минути, маслото би трябвало да е попило, не виждам бели петна, така че това ще му бъде. Ред е на втория филтър, а както ви казах, неговото масло цапа доста, така че слагам една ръкавица. Мотора няма дебитомер, но също не трябва да се прекалява с омасляването. И от вътрешната страна, където всъщност поема въздуха. Хубаво се напръсква и мачка. Да, обаче този филтър не мога да го махна от клетката, в която се намира. Затова трябва да го напръскам отвън и единственото, което мога да направя е да втрия хубаво маслото. Това ще му бъде и на него. Готови сме. А при поставянето им обратно не забравяйте да почистите филтърната кутия с мокър парцал. Това е от мен за днес. Чао и до нови срещи!